Номер 10. Гларусите. Тези птици са емблематични за Варна. Могат да се срещнат навсякъде, а характерните им крясъци са неизменна част от звуковия фон на града. Името им произлиза от старогръцката дума «ларус». Съществува мит, че птиците са се разпространили по българското Черноморие едва в началото на 20 век, след като през 1906 година цар Фердинанд донесъл 2 двойки гларуси. Известно е, че Фердинанд е бил запален орнитолог. Но този мит се поставя под съмнение от неговите съвременни колеги. Гларус се е превърнал в жаргонен синоним на напорист плажен сваляч. Гларусите имат съществен принос в разпространението на българския ген, особено в страни като Полша, бившите Чехословакия, Германска демократична република и други. Въпреки че България е в демографска криза, потомци на гларусите има из цяла Европа. А самите пернати гларуси са известни като шумни, нахални и крадливи птици. Варненци са много внимателни, когато ядат сандвичи по улиците, но нищо не подозиращите туристи често стават жертва на атаки от въздуха. Гларусите са си обособили 2 места, където чакат в засада. Според предпочитанията си, птиците дебнат на различни места. Любителите на банички на едно, любителите на дюнери на второто. Открийте 2 места. Използвайте само метода на наблюдение. Не ви съветваме да ходите с бадички или с дюнери по улиците като при мамка, защото могат да ви ги отнемат навсякъде и това само ще ви обърка в намирането на местата.